бързо, бързо! Дай му да! Ела, дед! Ела при дедо! Ела при дедо! Ела, ето сега! Опа, ето го, чак! Ето го, дедо! Дай му, дедо! Дай му, дедо! Джаки! Да. Ето, Джаки! Ето! Ела да идем на тая. Ела на тая. Ела, Джаки. Къде е Джаки? Ела да идем на тая. Дай ръчичка. Дай ръчичка. Добре. Ето дедо. Ето ги така. А това пак дошло. Хвани го, дедо, хвани го. Хвани го, дедо. Ето го, дедо, то дошло тук. Хвани го, дедо. Няма, дедо, няма, ето. Ето ги, дедо. Че да ги фанеш.